Здравей, България, в първия работен ден на новата 2018. Честита, здрава, пълноценна да е и по-богата. Всъщност и за пари ще си говорим и за настроени и следващите ни гости. Тихомир Тошев, кредитен експерт, доктор Веселин Герев, психиатър. Добро утро и добре дошли. И за много години. За много години. Един дълъг месец започва с по-малко пари, понеже голяма част от хората си получиха заплатите точно преди празниците, изпитаха удоволствие да купят подаръци за близките си и за себе си. И тук някои почнаха да питат, абе, януари кога дават заплати. Първо към чисто практичния въпрос, а после и към нашите емоции, които пък определят понякога и практичните ни решения или липсата на практичност при тях. Много по-труден ли е януари за справяне? Всеки ще каже да, но сигурно има някакви хитринки. Емоционални са били голяма част от покупките ни, непрактични. Със сигурност е така. Януари винаги е най-трудният месец след празниците, защото са много празници. Те създават много емоции. В повечето случаи са положителни. Отрицателните идват януари, когато трябва да оправим с бюджета, който сме нарушили през декември. Лошото е, че за... Ние продължаваме да сме най-бедната страна в Европейския съюз. Българите продължаваме печелим най-много, затова голяма част от българите не могат да изкарат празниците. Най-малко печелим и... Да, не могат да изкарат празниците с пестени средства. И да. Тези, които успяват с пестени, те горе-долу се правят по-добре и през януари. Те, за съжаление, обаче, които прибягват до допълнителни заеми, дали ще са от близки роднини, дали ще са бързи кредити, дали ще си изхарчим лимита по кредитната карта, през януари вече имат лек проблем с това, че трябва освен да посрещнат януарските харчове, трябва да покрият и това всичко, което са похарчили за празниците. Има едни харчове, свързани с данъци, свързани с винетен стикер, свързани с какво още? Сметките за комуналните услуги са по-високи. Сега не беше много студена, така че несигурно няма да се чак толкова. Те нали знаете, че парното е на база на миналата година. Така че прогнозната сметка ще е висока. Така че ще дойдат, разходите ще си дойдат, ще дойдат и някои нови изварени, както казахте, винетните стикери и той. И отделно трябва да се справиме с приходите, които имаме, да покрием всички текущи. Одобрявате или това е много затормозяващо, след малко психиатъра ще каже, парите, които имаме сега, да си ги разделим на броя дни, които остават до заплата и да гледаме колко излиза, колко лева и така да се дисциплинираме или това само ще ни или това е неефикасно? Не бих казал, че това е много ефикасно. Разписването е полезно. Да разпишем разходите, но разписването трябва да стане не по дни, а по най-важни приоритетни неща. Кое трябва да платим първо? Естествено, първо трябва да платим сметките за ток, защото ще ни отрежат. Трябва да платим кредитите, ако имаме вноски по кредити, задължително, защото всяко закъснение води до допълнителни наказателни такси, допълнителни лихви, т.е. оскъпявани. Така че първо тока, сметките за кредити и след това другите належащи. Но е хубаво да знаем, че прихода ни, заплатата ще вземем на това число, прихода ще ни е толкова и него да го разделим на... Колко сме изхарчили? Правили са такава сметка или тя е толкова усреднена, че няма как индивидуално никой да повярва? Защото гледах 53% с подаръци до 150 лева. После гледах друга статистика за големите градове до 500 лева. Не знам кое е вярното. Много различно е. Хората се протягат спрямо чергата, така да се каже. И така би трябвало да бъде. Всеки трябва да харчи толкова, колкото изкарва. Затова хората, които печелят повече, си позволяват да почиват в чужбина, някои да отиват в екзотичните дестинации. Виждаме в социалните мрежи постоянно снимки от Куба, Малдивите и така нататък. По-бедните хора изкарват със семейството си вкъщи и се простират спрямо техните приходи. Доктор Герев, януари от гледна точка на психиатрите, при липсата на слънце, при липсата на достатъчно пари и при усещане, че всичко празнично е минало, тягостен месец ли е действително или това е някакъв мит, в който сме се вкопчили и сами си правим неприятен януари? Не е тягостен. Тягостен месец всъщност не е абсолютно никакъв мит, защото времето е мрачно и настроението покрай него става минорно. Тъй като от една страна действа икономическия фактор, т.е. притискащите сметки и ухарчването, и от друга страна природния фактор, който е свързан с така настъпването на депресивните месеци. Тук поредните три месеца ние ще имаме засилване на депресивните състояния. Сега за след празнична депресия е малко трудно да се говори. По-скоро това е едно така тягостно минорно настроение, защото обикновено хората залагат много големи очаквания на празниците. Освен това, най-голямата глупост, която правят повечето от нас е, че се стараят да си купят емоция.
Ето, примерно, пазаруват скъпи подаръци, оказва се, че те... Бързия кредит каква емоция? От хубавите или от лошите, или има от двете? Това е старанието да си купиш някаква емоция, те тласка към импулсивно действие. Между другото, статистиката показва, че тая година с 30% са се увеличили бързите кредити за празниците. Това е, разбира се, шокиращо, защото освен за подаръци, те ще бъдат изхарчени и за насъщни нужди, което дава един тласък така на напрежението през януари месец, когато човек трудно се оправя с финансите. И другия момент, който е много важен, сливането на почивните дни. Много почивни дни се събират. Значи това са 8-9 почивни дни. Аз винаги съм казвал, че психиката нормално е настроена на варианта 3 по 8 и 5 на 2. Тоест 8 часа натоварване, 8 часа свободно време и 8 часа сън приблизително. И от друга страна 5 дена натоварване, 2 дена почивни дни. 3 дена почивни дни се издържат между работните. Но оттам нататък следва едно така тотално разсинхронизиране на този работен ритъм. Още повече много от хората са сляли двата дни между празниците, тъй че при тях се получават почти 10 дена почивни. И тая седмица, понеже е кратка работна седмица, едновременно с това ще имаме и процес на вработване, който е още по-натоварващ. Тоест ще се направи една мини смяна на динамичния стереотип, което обаче се оказва от съществено значение, защото и от това страдат и работодатели, и работници, тъй като в работването им коства напрежение и това ги тласка към още така по-депресивни, ако можем ги наречем, мисли, че следващите празници са, да кажем, след 3 месеца. За психиката как е по-добре според вас? Да се прави ли план такъв за бюджета или всичко, което е план, таблица, графика, натоварва хората или напротив? Психиката е интересна структура. Обикновено тя тласка човек да действа импулсивно и емоционално. На това разчитат рекламите, на това разчита почти целият бизнес. Че човек емоционално ще вземе решение в кратки срокове да купи нещо или да си достави по някакъв начин удоволствие. Тъй, че рационално би било от финансова гледна точка, разбира се, че емоционално от гледна точка на психиката, защото отрезвяването ще настъпи тия дни. Когато човек види какви са реалностите и се сблъска с тях, и това още повече ще го затормози. А видях едно изследване, между другото, проучване е направено за международно, не в България, а за разходите конкретно за подаръци. Питани са хора за определени стоки, каква стойност им дават. Оказва се, че са надценени, че са подценени подаръците, дават по-ниска стоеност от тази, която действително е платена за тях, което доказва, че голяма част от покупките хората ги правят емоционално и са склонни да дадат повече, отколкото струват. Вие имате още една изготвена таблица, която колегите сега ще покажат. Тя преди малко стоеше на стената, но тя показва някакво разпределение или процент... Да, това е процент от доходите, как да ги разпределяме по отделните пера, за да успяваме да държим бюджета си и личните си финанси в така добро здраве. Има правила, примерно за кредити, всичките ни кредити е хубаво да не надхвърлят 25%, в крайен случай не повече от 30%. Обикновено за около 30% отделяме за храна. От месечния доход, да. И тук можем да виждаме, нали, затова сме дали примери за едно семейство средно, което изкарва около 1500 лева, едно семейство, което печели 2500. Виждаме, че едни необмислени покупки веднага трябва да нарушат, т.е. някой от перата трябва да намалее значително или да изчезне за сметка на това, че сме харчили повече по празниците. Ако спазваме тези проценти, обикновено ще успяваме да се справим в рамките на месеца и да харчим толкова, колкото печелиме. Последната графа, спестяването, е нещо, което аз смятам, че е много важно. За съжаление, наскоро излезе едно проучване, което показва, че само 14% от българите през миналата година са успели да заделят и да спестят някой лев. Там пак отиваме на това, че продължаваме да сме с ниски доходи и да не успяваме да се справим дори с това, което изкарваме. От друга страна, това, което сте видели вие за 30% повече бързи кредити, не доказва ли пък, че хората са една идея по-спокойни, по-сигурни, че ще могат да върнат сума, която взимат? Тоест някаква сигурност, дори да ги тласне към нещо необмислено, което после не могат да изпълнят, усещането към момента е, че могат да си позволят повече или... Това е факт. През миналата година имахме стабилна икономическа среда, безработицата намаля, хората почнаха да печелят повече и затова сега са по-смели в решенията си. През миналата година кредитите нараснаха във всички. Ние теглихме повече ипотечни кредити, повече потребителски, повече бързи кредити, взехме нови кредитни карти. Тоест има оптимизъм в хората.
Това е добре. Не е добре, когато това се прави необмислено, непреценено, специално за бързите кредити. Ако не го върнете в максимално кратък срок, ще гледаме през годината пак новите истории. Взял съм 1000 лева, върнал съм 3000 и подобни. Да. Така че би трябвало да се опитаме с това. От икономическата гледна точка дават видях добри прогнози, добри показатели. От друга страна, преди малко и в частта, в която правим преглед на новините, видях доктор Герев печална статистика за най-малко бебета от 45-та година насам през изминалата година. Те са по-малко с 5000, отколкото през 2016-та. Знам, че трябва голямо проучване и анализ, ама на първо четене как ви се струва този синхрон между по-голяма предсказуемост, по-голяма смелост и сигурност да теглиш кредити, някакво оживление се наблюдава в някои райони на страната. От друга страна, това да се появят по-малко бебета, не е ли сигурен признак, че не може да му осигуриш по-добър бит? Има ли дисонанс в това? Ами, дисонанс, разбира се, има. И, примерно, аз вчера бях така шокиран, че само в Шейново се родили две бебета за цял ден, първи от новата година. По принцип, човек чувства несигурност не само финансова. Значи той чувства, примерно, несигурност емоционална, несигурност с това дали ще може да запази работното си място или не. Между другото, статистиката е така интересен феномен. На моменти тя дори малко така нагласен е на данните, но да приемем, че те са верни. Общо взето, хората са в състояние на постоянен стрес и на постоянна несигурност. Тоест, той поглед в по-далечна перспектива повечето хора я нямат. Защото тук най-вероятно не се отчита и феномена на задлъжнилостта между фирмите, за тяхното междуфирмено разплащане. И най-вече за това, че повечето от фирмите разчитат на външни поръчки, по-малко на вътрешния пазар, тъй че това от една страна също може да внесе много голяма несигурност. Освен това, ако тази година имаме стабилен растеж, както казва колегата, значи можем да очакваме така скок на раждаемостта някъде след около 4-5 години. Тоест, то не става веднага. Да. Това не е както каза професора преди мен, сега аз кихам и вие до 2 часа вдигате температура. Значи, това са едни такива трайни насоки, за които се иска доста по-продължително време. Освен това, большинството хора помнят какъв срив настъпи след този бум 2005-2006 година, голямата финансова криза. И това винаги създава малко чувство на страх у хората в активна възраст и несигурност. Оттам мисля, че идва този проблем. Но ако тази година е стабилна финансово, разбира се и кредитирането ще се увеличи, разбира се и хората ще имат повече спокойствие и ще мислят повече за бъдещето. Сега мислят просто краткосрочно. Много ви благодаря. Един кратък съвет, вашия съвет за доизказване на този месец. Ами, нека да правим плана, да покрием най-важните разходи и още през февруари да влеземе в така нормалния ритъм за личните ни финанси. Пожелаваме си го на вас хубава нова година. И аз един съвет искам да дам към нашите зрители. Просто не се старайте хора да си купувате емоции. Създавайте си елементарни емоции, да ви радват истински. А не да се убедите, че това, което сте решили да си купите на практика, ви донася негатив, не позитив. Просто изкарайте така годината, ще видите, че и финансово ще бъдете стабилни и щастливи. Много ви благодаря. Сега може да